Здравейте на всички! 26 януари, неделя. Днес ще отдадем нужното внимание на нашия Творец, на Света Троица, каквото трябва да дадем на Бога, нашето внимание, нашата любов, нашето поклонение. Ще го направим. Да благодариме за този ден, че отново сме тук. Ще ви кажа за цветовете на аурата. Най-щастливата зодия, късметлийска, лесно влиза в зоната на щастието е Стрелеца, защото аурата е лилава. Рибата, която е с розов цвят на аурата, в радостта на Бога, не случайно лесно им върви да печелят пари. И Водолея. Водолея има син цвят на аурата. Предстои ни тържество на живота на Земята, защото влизаме в портала на Водолея. Не забравяйте, че голям процент от нашето физическо тяло е вода. По-големия процент от Земята е вода, така че Бог, Творец, ще се погрижи да се чувстваме по-добре тук с нашата ответственост. Ние делиме Земята с Него, с Неговия свят, ангелски свят. Не бива да бъдем егоисти. По-добре да бъдем благодарни, за да останем в радостта на Бога. В Неговата радост ние ще постигнем всичко, което мечтаеме, ако е наше. Ако не, Той ще ни даде повече от това. Препоръчвам ви днес да медитирате с златист цвят, който ще подсили вашите действия, включително и молитви и мечти, и да се чувствате много щастливи тук. Нека бъдем в кръга на любимите деца на Бога. Не забравяйте, че България е спасявана от войни векове. Ако се върнете в историята, ще видите, че Бог добре се е грижил за нас. Време е ние да му покажем какво знаем за Него и как да му се отблагодариме. Бъдете в радостта на Бога. Успех ви желая!